Ако и ти се чудиш как да използваш уреда AeroFusion Pro, изгледай това видео до край. Уредът пристига с 7 приставки, като всяка една от тях покриват всички наши нужди за нашата коса. Това представлява самия комплект. Днес ще ви покажа как по-точно се използват накрайниците за къдрене на косата. Първа стъпка. Първата стъпка включва това, след като излезеш от банята с мокра коса, леко да я подсушиш с една кърпа и съответно да я подготвяш за използването на уреда. Втора стъпка. Необходимо е да избереш накрайниците за къдрене на косата. Това представляват самите накрайници. Те са два. Единия за лявата страна на косата, другия за дясната страна на косата. Отгоре върху всеки има буквичката L и съответно R. Стъпка 3. Просто трябва да поставим накрайника за накъдране до самия сешоар и магнитният механизъм ще свърши нашата работа по този начин. И то се закача. Стъпка 4. Настрой топлинната и въздушната струя. От бутоните тук можеш да персонализираш изцяло работата си с уреда. От тук контролираме температурата, а от тук контролираме скоростта на въздушната струя. Стъпка 5. Поставяме самия уред от външната страна на нашата коса и включваме с бутона за включване. За да добавиш блясък върху самата кадрица и върху самата ти коса цялостно, хубаво е накрая, когато решиш да пускаш самия уред от самата кадрица, да задържиш този бутон за студена струя. По този начин ще задържиш кадриците максимално дълго време.